Сте ли, брат, че умирам от глад да ходя да си взема манджището? Манджището, добре. Е, са, мисля, че имам броколи с пържолка и какво друго имах? Като и чуя спагети. Броколи... А, аз обичам. Аз обичам всички зеленчуци. Сам си домат не обичам сам. Чакай, такова чувал ли съм изобщо, че съществува? Патладжан. Да, чувал съм. Но не съм пробвал. Като те чакам, ще умра, вече минаха 20 минути. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е монстра и добре дошли в днешният епизод на Sims. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрите от ZoneBG и промокодът HEX за отстъпки в DestoBG. А сега да видим какво ще се случи днес в нашето виртуално семейство. Владимир, доколкото виждам, отива на работа. А не! Отиде да се гушка с другата? Са, разбирам, че живеят заедно, ама чакат да се гушкат. Нещо е ядосана. Е приятелска прегръдка да се пота. Нали знае, че тя винаги ядосана тая? Не беше ли другата винаги ядосана? И двете! И двете червенокоси, човек! Аз век е стенява. А тази русата май ревнува, виша. Нещо си ядоса и тя. Гледаш я на ръга, се сложи в гъза през нощта. А минай. Тя спокойна жена. Има нужда обаче от баня, въпреки че беше в басейна. Айде. Какви се... О, някой не е оцелил туалетната и се изпикал до нея. Лошо. Айде, Влада отива да краде. Добре, тази докато е ядосана, нека изчисти. Да й минат нервите. А, какво ли ще стане, когато види другата жена гола? Нищо. А, стресна се, обаче чак когато стигна до тук. Вау. Има нужда от забавление. Добре, нека погледа малко телевизия тогава. Васей, скъпи, дъщеря си, бе. Ей сега. А, така, гледай комедия. Дъщерята спи. Кво да я къпя? Погледни, тя ще се задуши от смрад, докато спи, бе. Аз не знам как си заспава, като миришиш на гъс. Прав си. Ама тя е много изморена. Въпреки, че спи от миналия епизод. Бе, като гледам тази къща, завивките не ги пърят много, така че... О, да, трябва да носим всичко на химическо, според мен. Направо трябва да наемеш цял камион, цялата къща да извеса на химическо, а всичко, което му да се измия. Ето тази се заиграваше с онзи. Я да видим. Дайте го, Дон. Тя и с Модо се заиграва. Аре, викай Дон. Айде, Дони! Айде, нали този епизод щяхме да ги... Да, да. Накараме да си направят дете. Аба, стане си я представим като майка. Погледни как се облича. Ето го, ще дойде. Ще гледаме телевизия и след телевизията точно за дете е време. А, ето го. Този какво направи? И изведнъж другата жена дойде. Кво ще ги гледа ли, ще им свети? О, крадеме ли такова? Да. Как беше думата? Масе. Портмоне. Да, портмоне. Крадем. $50! Браво на Владимир. Невероятен крадец. Охо. А защо си говорят с гръб, ако не е тайна? Тие добре ли са? Май си говорят за стената, колко им харесва. Коментират боята. О, той искаш да чисти. Изведнъж стана тъмно. Спря тока? Или какво стана? Нещо не разбрах. А не имаме ток, а защо стана толкова тъмно? О, идеално! Ей, в това легло ще се съберем ли? Мисля, че не. Не мисля. Брат, дай направо на земята, бе. Какво легло, за какво ви легло? Прав си. Добре. Ще го питаме дали е сам. Брат, що ме толкова флирки става, значи е сам. Ама не ми харесва, че си говорят с гръб. Ми накарай ги да сега задолу. Секси поза! Айде, я да видим са. Ще му се надупи или какво? А за прокос мукачки си говори, това ли ми е сексито? Вау. Между другото, ако не видя и той говореше преди малко за мукачки. Ето, ето, той не я вижда, обаче и се радва. Браво на играта, браво. Като каза прокос мукачка, забелязах, че никога не си пускал в тази къща. Ами те си хорат с обувките, брат, защо да пускат прокос мукачка? А, ето! Гадже! Ще приемеш ли моето предложение, когато в 21 век момичетата предлагат на момчетата? Погледни във ъгъла долу. Каква физиономия е направила? Е, хората няма виждат обаче, стой.
Ето така. Ще видим китайският език, на който си говорят. Харесва ми как, ама наистина не се гледат. Чакай, какво? Този да не ме отряза случайно. Аз не слушах и не разбрах. Аз не си говори с него. Той си слезе на сицака на компа. Ти реален ли си? Какво ще търсиш? Виртуална любов? Сериозно ли? Айде! Яко е ста. Чак, той не, не. Ще тази повече. Виж, пробай, пробай. Кажи да. Ето, вече може да пробваме за бебе. Давай. Правим го. Време е да имаме още едно дете. Този път няма да ни го вземат социалните. Така ли мислиш? Надявам се. Ни... Не! Тази иска да лепне тук! Не, качвай се горе да спиш, качвай се горе да спиш. Ей тука. Само дано не паднеш по стълбите. Ой, къде натиснах? Добре, качва се, я да видиме. Ще успе ли да се качи? Троп. Айде, готово. И сега. Опаля! Пляс! Готово. Чудно ми е защо обаче... Къде отиде Дон? Добре, какво? Мръсник! Е в... Мале е той играч. Абе, гледай как я върти, бе, брат, като някакъв хищник се едно... Ще изяде темата. А, така, излизай. А, свещичка се събуди и трябва да я сложи да се къпе. Къде? То ще го пребия. Гледай как бяга! А виж така как! Виж! Тук ще й предложи, пред другата, да се дразнат. Ще приеме ли? Приемай! Щом се зарадваха. А, с белезници даже! Май ще се женят направо. Готово вече са гаджета. Сега остана деца да си направят. И всичко е точно. Той ще разбие за стоп. Монстър е! А, с химикалчето иска да ще разпише върху теб. Да, разбрах. Не, другичко да направиш химикалчето. Айде да видим. А ходи и се до туалетна обаче. Нищо тебе, на това ще му отиде. Айде, ще се опитат да направят бебе, когато изходи до туалетната. Яко. Брат. Ще стане бърза работата. Проблема е, че май първо ще пусне едното, па после другото. А, видя ли какво стана? Вау. Много говори, малко действа. А, това мръсотия ли е? Не, любов е. Абе, Васе. Да. Ти се знаваш и на това леко, колко деца са направени. Еми, едно е изгубено от това легло. Другото порасна. Ехе, даже възглавниците се прехвърлиха, така е. Айде, и сега заспаха. Аз реално мога ли да го поканя това да живее у нас? Да. Мога да му предложа? Ама нямаме достатъчно приятелство все още. Добре, имат любов, но нямат приятелство, сериозно? Чакай малко, това не е ли също като пучки? Явно не. Питам го дали иска да остане за нощта в нас. Първа нощ заедно. Мисля, че е съгласен. И като гледам, ще си цъка на компа обаче. Еми той вече го направи, бе, няма да го прави пак. Чакай, на тази се ходи до туалетна, ще и се пръснеме хура. От това има нужда от... А! Можем да направим тест за бременност, правим ли го? Да, ама ти това не беше сек за бременност. Това беше мачка за рати. Беше. Така, хора, правим теста. Да видим, ще има ли дете. И да измислим неговото страхотно име. Малета, какво направи, мали? После си го изчисти. Боже... Да, колко време yes! Е държава всичко. Имаме бебе! Айде да се изчистиш, ако обичаш. Социалните така ще го вземат. Няма бе, ще се грижим. Чакай, тя отива да спомене на Дони, че е бременна. Дони! Миличък! Васе, в твоята къща има един единствен начин да не ти вземат децата и това е да ги накараш да пораснат възможно най-бързо. Ай, той се зарадва! Заспа горе. Така, нека сега си почистим. Сега е гладна и се спи. Ами тъй като ще ляга, няма нужда да яде. Утре на сутринта. Демиш ви свещичка, почисти чините и горе до Дон или кафелня. Там има една чаша на земята и я вземи и нея. Окей, стой.
Ама тя свещичка спи. Чакай тя от колко? Защо пак спи? Това не е свещичка, това е майка ѝ. А, Владимир е тука и на него не му се спи, той ще изчисти, стой. Да виж го, Владимир си е щастлив. Ама той никога не е изборен, защото той реално нищо не прави. Е, това е най-тъжното на дивана да спи. Ми то няма е, виж го, направи нещо, ба. Май отива да му дава бокуците на музика. Не, не, отива да вземе горното, чакай. Докато все още тази е щастлива, нека измие и ваната, че тая вана стана... О, не, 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 няма да спиш, няма да спиш. Първо ще... Не, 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 не! Сега ще си легне и ще стане, гледай. Браво, гениално си. Гледай, бе, гледай какъв грандиозен мъж си имаме, бе. Тази, какво прави свещичка? Май ще пипи на хладилник. След това вече можеш да спиш. Чай, това не е свещичка, това е майка ѝ. Или това е свещичка? Това е свещичка, бе, майка ѝ спи. Ох, боже, обърквам ги. Ходи се до туалетна, давай. С чашата. Окей. Okay. Идеално. Право да излезе и да излезе го поставя чашата. Вътре. Айде. Моля те ми кажа, че ще излезе с чашка. Мирише ѝ! Еми тя преди другата се... Улеле! Значи изкарва едно нещо и вкарва друго веднага. А къде отиде чашата? Да някакво ли в туалетната? Браво. Браво. Примерна дъщеря. Уникална. Сега кой ще отпуши тази чаша? Ми тя се е изчупила. Да, това е го, брат, никога не сте го чистили. Всичко си седи на него. Кой липсва в момента, бе? Она чернокоста е на работа. А не, тук е спи на другото легло. А. Аз предлагам да направим разделенията на стаите на втория етаж. Окей, навид съм. Като е и тука мисля да сложа и една стена, за да не се... За телевизора предлагам да сложим нещо като килерче, там да слагаме някакви глупости. То ще стане много тясно и такова трябва да, прави, заради... Сега ще го измислим, стой. Има $600, така че би трябвало да стигнат за стени. Това да го прави? Това го направи. Тука ще сложим... Не, стъклена врата е за... Как стъклена ще слагаш? Чакай, каква да сложим? Служи е така нормална хубавка, бе. Това е вътрешна врата. Окей. Да. Тука сега пак тегли една черта. Ето така ще стане. И ето така. И нямаме пари! Той една стена струва много кинти, брат. Ужас. Еми, ето до тук. Пък като имаме, ще купим още. Да преместим телевизора. Ама ние трябва да съберем за по-хубав телевизор. Той, абе, Мани, няма да събереш никога за по-хубав телевизор. Не се ли събера. Отказвам? Тук може да купим килим. Може да купиш право сега килимче. Нямаме пари. Ефтини са. Малко ме съмнява. $45. Ма той е много детски. Това е бебешки, я да е той черния. Ти са много малки, трябва голям. Да, бе, прав си. Може ли да попитам защо? Няма по-големи килими? Има, просто родят повече пари, не ни дава да ги пробваме. Така, тая врата я мърдаме, ето... Давай вратите да са една срещу друга. Не, да, не, да. Да са една срещу друга. Тук трябва да са, тук, за да може от тук да продължим стълбите към другия етаж, дето ще правим. На тук ли ще са стълбите, окей. Еми, то няма къде иначе, виж, то всичко е запълнено. Ех, знаеш колко ще бъде тъжна, като разбере, че... Доне направил бебе на унази. Мисля, че няма да е зле да направим кинеф на следващия етаж, който ще правим. Да има две туалетни. Да, да. Охо, Владо най-накрая изми, туалетната е зета, задължително ни трябва друга туалетна. Имам идея да направим и външна. Има ли и такива въобще? Еми просто ще заградим някъде с две стени, брат, и ще сложим туалетна. Брат, не, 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 това е глупост. Имам идея, направи обществен басейн отпред, вече имаш басейна. Той е обществен, брат. Ко да го прави повече? То всеки, който дой в тази къща, влиза в него, независимо дали е с бацили или не. Отиди купи храст, че отпред е, нали, го продаде миналия път, за да вземеш пари за нещо. Първо, не беше миналия, беше по-миналия път. Второ, имам $53, няма да дам пари за тъп храст. По-скоро бих продал тоя. Как ще продадеш храста, бе? Трябва да е красиво. Чакай, имаме... Можем да продадем и тия тука. Айде де, какво стана? То бъгна. Брат, виж. Те не се махат. Той ги събра. Какво прави са? Фо? Чули ли си кой иска? Ми кажи му да направи нещо. То няма, то бъгна просто. Виж, то... Майко мила. Чай, ще ги полием сега. Не ми дава по толкова много наведнъж. Ама това трябва да го присъединим към нашите. Еми питай го. Как се питам? Да го питаш, май.
Не, със всеки би трябвало да може. Той става ли направи дете? Да. Окей, будим я. Чай, отива да говори с Владимир. Той Владимир полива горкия. Даже ги изкъпа човек, виж капат. Добре, айде да видим какво иска да говори с мен той. Здравей, приятелю. Какво желаеш? Размахване с ръце. Говори за себе си. И кво? Нищо не се разбраха. Тичат. Кардио ли ще си правят заедно? На Владимир му трябва, нашия е по-дебел. Другия е по-нацепен. Айде, започва. Значи не живее при нас, обаче бърка в ходилника ни. Гад мръсна. А на Владимир му мирише на обувки. Това е заради жена му. Или заради кой? Или заради тази другата? Заради тази смърдин. Да. Виж! Този банята ще ни ползва! Ей, гад мръсна! Той май живее тук. А, чистия! Чистия! Не мога да повярвам! Човек, който не живее в къщата ни, чисти къщата! Между другото, Владимир има много добри развити умения за готвач. А, виж! Пет! Най-високото ниво му е на готвене. Според мен е добре да напуснем като крадец и да станем готвач. Човек, знаеш колко кинти с пето ниво на готвене ще изкарваме? Ако искаш. Добре. Не бърго това, че изкусва се оттава в храната, бе. Не го пия. Не, не го. Е, случва се, стават гафове. Чакай. Ей, сега като... Станат нещата... Айде. Приготвим му ядене на него. Ама той... Кво? А, не, за себе си. Помислих, че за него, защото как го викна. Ай, за него е направил всъщност. Той май за цялата къща ще направя. А, виж, викни ги всички да ядат заедно. Оооо! Ама то верно ли бе? Семейен обяд! Колко слядко! Браво на Владимир! Яще! Айде, свещичка отиде да работи. Смърди! Та седна на маста без да се изкъпала. Първо ще изчисти, после ще си вземе Ивана. Тази закъснява за работа май. Ама тя се къпе! Добре, изкъпи си и отивай на работа веднага. И скоро ще бъде повишена. И ще ни носи по много пари. Виж! Тя е нещо сготвена и ни носи 35 на час. Е, защо? Двама готвачи ще има само в къщата. Няма смисъл. Пусти Владимир да краде, бе. Брата, ма не изкарва пари, бе, човек. Ние, той не е безполезен. Е, проблемът е, че скиловете му не са. В смисъл, той не вдига скилове. Той вдига други скилове, които не ни трябват. Окей, значи дига и купим, бе. Е, виж, миш чипа му е първи, брат, той изобщо не е вдигнат. Дори програмирането, дето седи и цъка на компа. Добре, хора? Веднъж крадец, винаги крадец. Кво? Да го продължаваме ли като такова или да го правим готвач? Еми, не, да, не правим готвач. Това не пречи да стане крадец отново, така че... Е, по принцип да, по всяко време можем. Окей. Ей, сега ще излезе от работа. Ще пусне на телефона SMS, че напуска. Обажда се. Няма ли бандата му да го убие? Прав това банда, той краде портмонета от стари баби. Айде, вече е безработен. Така, и е време да започнем нова работа. А, значи, това, че ще получаваме по 16 на час като готвач, няма никакво значение, защото ние ще дигнем твърде бързо... В смисъл, тъй като имаме нивото, ние бързо ще ни повишат. Добре бе, дигай го. Така, айде хора, започваме работа като готвач. Като разбира се, доста бързо ще бъдем повишени, защото покриваме изискванията. Чакайте сега. Единствените изисквания са да ходим на работа, да изпълняваме daily таскове с другите работници, да си съдействаме. Окей. Оу, ето го виж, той се надъха. Видя, че за нула време сготви за цялото семейство. Сега ще готви за цяла казарма, сигурно. А Дон къде избяга, бе? Брат, моля ти се. Май няма може да го каниш, къде ще стане сам. Да, усещам. Какво ще направиш ти, ако примерно аз реша да дойда? Да кажем... Живееш с някоя твоя братовчета. Майко мила! Майко мила! Оле. Веднага го викни да научи да готви. Веднага. Щяхме да загубим жена си. Ма това ще го я детайли, бе. Това няма да оцелее сама.
Абе, това е срамота за жена. Вау. Щяхме да се подпалим за секунда. Майчици мила. О, няма чини. Еми... Тига не гояш. Тя... Ба, не. Това няма да го ядеш, моля те. А, още подправки. А... Приключи. Оправя... Приключи. Оправя изгорялото, като сложи повече сол. Да, но също горе чината за... Еха, това са само яйца. Да, и хареса. Ми... Не каза, добре, приемливо. За приемливо е. Пише, че качеството му е отлично. Малко ме съмнява. Еми, да, няма бактерии, толкова го изгори. Владимир ще стане шеф Владимир. Той ще бъде най-добрият готвач. Виж го гладене. Не, спи му се, нали, много изморен. На работа ще изядеш нещо, бе, пич. А, той работи след 3 дни. А, това е жената, която яде. Тази е нервна. А защо е нервна? Къде е тя? Айто я... Май! Нека си направи една вана с балончета. Гарей бе, тая развали мивката бе! Мисля, че трябва брат! Да седи да прави просто. Тази това, което трябва да прави е да я помпаш и да ти ражда деца, за друго не става. Какви деца ражда? Те и децата, ако са като нея? Еми, ако не следат нейните гени? Бачка. Ма същичка си бачка като хората, макар и да прилича на нея. Е, да, тя дори изкарва доста кинти, 21 долара на час. Тази е свещичката, между другото, нещо много нещастна. Свещичка е много нещастна. Не вижда. Еми спи се, брат, ходи на работа, като и се спи нормално. Тази като гледам само в ръцете я бива, но за други работи, не за готвене. Вдигна второ ниво на поправяне. Всъщност тя какви умения има? Най-високото умение е да готви, да. А как тогава позволи да стане този пожар? Бра, брат, те не мога готва да е, тя прат само кашкавал пане. Кашкавал пане и яйца тия месеца не са ли виждали? Та е най-нещастната цялата къща и изведнъж стана щастлива. Тя, между другото, размисли си 5 приказки с Лоренцо, той я ухажа. С Лоренцо, вика! Кой Лоренцо? Дон Лотарио, Лоренцо! Така ли, така ли? Между другото, или купи цвете или довърши стената. Имам 100 долара. Не мога. Стига ти. Брат, да ти шивам същото ли цвете да купя? Да. Прелест. 35 долара. Ужас. Ай са стената. А, за стената имам само за една стена имам пари, няма да стигна. Нищо ще сложиш една стеничка. Аре бе брат, няма смисъл за една стеничка. Я, виж цялата къща как изглежда в момента. Ооо. Изглежда яко. Изглежда много малка отвън, трябва да оголемиш. Трябва да почнем да разширяваме, не само на... Ей, такава трябва да е! Брат, по-голяма как такава. Е, цялото. Ей, това вековно дърво ще го отсечем. Какво ще кажеш? Това дърво мога преместиш, това си е твое от къщата си. Не от къщата. Реално къщата ми не е до там. За жалост. Не ми дава. Дърво, виж. Не ми дава тия неща да ги бивам насам. Защо сме взели такъв малък парцел? Защото всички са такива. Просто... Като се заселиш и то ти слага някакви рандом генерирани неща. Дон Лотарио хваща самолета и си тръгва, направи детето, там му беше. Мина му кефа, сега си изнася от държавата, за да няма деца. Гери го бе, тръгва си край, няма да се върне повече. Това беше, направи детето. Ти, че има туалетна, върни си, спикай си и си ходи тогава. Няма, той си ходи така. Чай, искам да го видя тук. Изчезна, Дейвид. Хората, тук ще приключваме с днешния епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!